Надълго и на широко ще си говорим за всички тези книги и може би и за живота, защото моите книжни ревюта винаги засягаме някакви теми, свързани с живота. Здравейте и Целин Варан, welcome в днешното книжно видео. Тази книга е една топла прегръдка. Това е топла прегръдка, която имаш нужда в трудните си дни. Следващата книга отново е от корейски писател. До цяло сюжета какъв е? Имаме това момиче Янг Джин Джин. Тази героиня е изправена пред един въпрос. Също ми беше много интересно, когато някое дете така не слуша и се е изнервило, много да му направи масаж на лявата част от главата, че го успокоявало. Значи, истината за тази книга е, че аз най-вече я купих, защото е свързана с един процес на изцеление в мен. Тата книга, която прочетох, е ето това кратко книжле тук. Но пък това, което може така да те трогне, е моментите, в които момчета говорят, т.е. когато са включени техните цитати в книгата. Тогава е това, което дава живот на тази книга. Аз съм го казвала в по-голямото видео. По-официално да ви представя, прочетох книгата Beyond the Story, 10 години от историята на BTS.